Цифрите на бежанците са много мобилни, тъй като голяма част от пристигащите от Украйна идват, престояват няколко дни и заминават за други страни. В момента няма данни за настанените колко време ще останат и колко други ще пристигнат. С кмета и с областния управител взехме решение сградата, която е готова за обитаване, това са 69 апартамента в бившата сграда на метрологията, да бъде предоставена при по-голям поток от бежанци. Защо това при... не се гласува на Общински съвет? Сградата на метрологията не беше предложена на гласуване? Не беше предложена, защото сградата не е обзаведена с мебели. Тя е... има климатици, има бойлер, има кухненски блок. Там трябваше да са социални жилища, нали? Там трябваше да са социални жилища. Призива на областния управител и съответно нашия е спомоществователи, ако могат в момента да предложат кухненско оборудване, печка, пералня, хладилник, за да може поне едно-две помещения да обзаведем. Колко са помещенията там? 69. Те са с различен капацитет, има и с по една спалня и с по две. Кмета съответно веднага направи контакти с направителствено ниво, за да се търси финансово съдействие за обзавеждане на тези апартаменти, защото все пак идващите няма как да се настанят там, а грубо за едно от тези жилища са необходими така сериозни суми, не по-малко от порядъка на 3000 лева. Това са съществуващите държавни, ако мога така да нарека, общински възможности. В момента няма крещяща необходимост от места. Няма толкова много граждани, търсещи подслон, казва заместник кметът. Много семейства от Стара Загора предоставиха частни жилища за настаняване. 7-8 апартамента са предоставени на предошлите от войната. Жестът е благороден, те поемат дори храненето и не искат да бъдат съобщавани. Като проблем се очертава изхранването на бежанците. Въпросът е много деликатен и затова вече ще направя препратка към правителственото решение. Защото ние очакваме да видим какви ще бъдат последните разпоредби на правителствено ниво и как ще се осигурява издръжката на бежанците в България, защото ситуацията е много деликатна и по отношение на българските граждани. Ние в момента частично решаваме въпроса, също без да се афишираме с структурите, които имаме в Стара Загора. Но за по-голямо изхранване с по-голям капацитет ще бъде трудно за общинския бюджет. И това трябва да се вземе решение на общинската сесия. Не сме поставили крайни срокове за момента. Сесията, знаете, че е предстояща да се случи в края на следващия четвъртък. Следиме събитията. С областния управител знам, че има договорка и сме говорили с него аз лично, че е възможно да се предлага хранене в студентския стол на пребиваващите в България. Така че нямаме крайна необходимост, но сме в готовност да реагираме. Кризисен план, който трябва да бъде задействан от всяка община, включва осигуряване на подходящи места за приемане на нуждаещите се и за изхранването им. Финансирането не е изяснено, стана ясно от заместник кметът. След приемане на общинския бюджет ще има повече яснота какви средства от него ще могат да бъдат заделени. В момента изхранването става изцяло на доброволен принцип. Повечето пребиваващи са майки с деца, немалка част са ученици и деца за детска градина. Няма обаче деца, настанени в училища. Родителите предпочитат децата им, които са в учебна възраст, да завършат обучението си онлайн и очакват нещата да се променят и да могат да се завърнат. За детските градини въпроса и за детските заведения въпросът е малко по-сложен. Снощи като слушах и решенията на правителствено ниво, все още няма единен протокол как да бъдат приемани децата в детските градини, защото вакцинационния статус на децата трябва да бъде добре. Той мисля, че не е представен. Министерството на здравеопазването трябва да се произнесе по този казус.